Здравей, България продължава. Стипендия в памет на своя син Христо Денев ще връчи на изявени ученици от основно училище Петко Рачев Славейко във Велико Търново, неговият баща. Адвокат Иван Денев нашумя с настояването си да се изясни причината за смъртта на сина му във Велико Търновската болница след боледуване от COVID-19. Починалият Христо беше регистриран и като първата най-млада жертва на коронавируса у нас. Мартин Георгиев продължава по темата. Здравей! Здравей, Виктор. Добро утро и на адвокат Иван Денев. Първо да започнем за формалния повод, по който сме тук. Основно училище Петко Рачев Славейко, където учил вашият син. Какво инициирате днес? Здравейте на всички ваши зрители. Инициираме кампания, която е по наша семейна инициатива за даване на награди или стипендии, въпрос на изказ, на даровити деца, които учат в училища, където нашия син лека му пръст Христо се е обучавал. Едното е основно училище Петко Рачев Славейко, в където се намираме, а другото е познатото като строителния техникум, професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Ангел Попов. Това са ваши средства, ваше решение на името на вашия син? Абсолютно наши средства. Аз съм го заявил и в предходни мои участия в публични изяви, че това се породи като спонтанна идея. Идеята е неговото име, неговата памет да продължи да бъде жива и името му да бъде споменавано с стремеж към знание, към усъвършенстване и затова го избирате. Избирате децата на какъв критерий? Аз не познавам нито едно от децата. Това сме го оставили на органа, който може да го направи, смятам, най-добре. Съответния педагогически съвет на училището. И взеха бързо решение, експедитивно, и са определени две деца от трети, от седми клас съответно. Правете ме, ако греша, една година се навърши от смъртта на вашия син. Какво става към този момент с разследването? Имаше ексхумация, имаше прокурорски разследвания. Какво се случва? Имате ли такава обратна връзка? Да, скоро ще се навърши една година на 31 юли. Преди това той щеше да стане на 20 години, сега на 7 юни. Първият му осъзнат юбилей като пълноценен човек. Разследването върви, макар и с по-бавни темпове, отколкото аз очаквах. Искам да ви кажа, че отпора е сериозен, бих казал свиреп, но няма как. Аз като адвокат в своето битие знам, че всяка една кауза, като тръгнеш да защитаваш или да се бориш, ти отначало заявяваш своята позиция. Няма как да си траеш, да не си активен и да очакваш нещо да се случи. Още повече при този отпор, който е по-настоящен в конкретния случай. Колкото разбрах, правите бдение тази вечер в негова памет, в болницата в Велико Търново. Защо там? Да, в 19 часа именно там е мястото, където той приключи земния си път. Аз съм убеден, че това не се дължи на болестта и сме на път да го докажем. Така че тази вечер от 19 часа всички негови роднини, близки, приятели, които подкрепят идеята изобщо за промяна на здравната система, нека да заповядат, тъй като аз считам, че има остра нужда от промяна. За тази близо година, която измина, аз освен, че успях да анализирам с помощта на читави специалисти, лекари, които уважавам, цялата медицинска документация и се натъкнах на страхотни неща, за които се надявам вечерта да може да... Тоест, разбирам ви, че вие вече искате по-глобална промяна, така ли? Естествено, че искам. Цялостно за здравната система. Да, от частния случай минавам към общия, тъй като освен с това, което се натъкнах в разследването на смъртта на нашия син Христо, аз станах публична личност, разпознаваем, и по този начин имам десетки клиенти, като запознавайки се с документацията на всеки един от техните случаи, стигам до извода, че имаме нужда от промяна в здравната система. Това, което в момента се случва, някакви правоъгълничета, квадратчета, отчитане на бройки, усвояване на пари, изобщо не трябва да продължава. Трябва да се акцентира върху пациента, върху неговите права, за да може да има преживяемост и за да бъдат всички доволни. В момента пациентите са обезправени, унизявани, усъкътявани и дори бих казал убивани в немалко от случаите. Не казвам, че това е умишлено, то може да бъде от незнание, от... Слагаме не всички, не слагате по този знаменател всички. Естествено, винаги съм казвал, сега пак ще уточня, че има и лекари, които заслужават уважение, които са светила, но за съжаление просто практиката показва, че има много случаи в негативен аспект. Така, например,
за Христо, очевидно съм, аз съм сигурен, че съм на прав път, но отпора, който виждам, и същевременно подкрепата, която аз с огорчение забелязвам, че няма, като адвокат, аз очаквах най-малко една декларация от органите на адвокатурата, че застават в търсене на истината. Аз членувам активно и в други организации, като също от тях няма никаква подкрепа, явно огласена, така че аз оставам сам в тази битка, но това не означава, че ще спра. Ако мога така да се изразя, ламята е с повече от три глави. Моята е само една, но смятам, че ще ми бъде достатъчна въпреки всичко. Като Иван Денев за неговата битка. И Мартин Георгиев от Велико Търново. А сега следва една необичайна романтична история. Той е от ромска.